Ама те други да тръгнаха, знаете ли, там много Гледай го, бе! Айде! На бабука се пак! Добре, да, ти пичо какво ще праца? Аз първо направих така лек заход. Така. Чай са, тук някой е решил да се качва директно, което ме радва. Нали тебе се качи от тук? Това тести да не мога. Давай. Не! Я да видим там какво се случва. Ама ние тук сме професионалистите. Това го снимам. Не са ли като яка за Едното нито другото. Чакай сега да видя брата къде е окантари там. Алекс, къде? Я ли го да? Къде са малките? Ама той няма гуми, къде се се... А, Марианче? Там се подена. Ама ходи им кажи, че много джипове станаха, Марианче. Газ! Абе, сериозна машина е иначе. Газ, ще го качи и така. Там е атрактивен завоя. Ей! Внимавайте! Това не е това, с някакво... Друг е. Там някакви ужасни бабуни има след изкачването, направо.